Опаланка. Здравейте! Отивам на поделението. Сам съм за сега. Възможно и още хора да се присъединят по-късно към мен, да покараме на някъде. Но за сега съм сам. Ще се опитам да потренирам някои неща. Ще видим дали ще ми се получат. Отивам на поделението. За тези, които не знаят за какво става въпрос, наричаме поделението. Ето тук заради тези постройки, които са някакво поделение. На поделението може да се направи една добра аматьорска тренировка. Също така има доста интересни екстримчета. Само трябва много да внимавам, защото много е кално. Вчера цяла нощ валя. Има прясни следи мотор. Ето затова казвам, трябва да внимавам. За мой късмет нищо ми няма и на мотора нищо му няма. Много е кално. Добре съм. Малкият дявол. Само трябва да изправя гарда нагоре. И продължаваме. Okay. Ключа свободна. Това е добре, започваме с падане. Така. Аз ще спрем там. Да мога да си правя гарда, да ми се изкриви. Така. Мисля, че вече е супер. Така. Ще потренирам на гумите, на дървото. Лека по лека ще се опитвам и на по-големите гуми и по-високите дървета. Защото миналото каране така имах не голямо дърво, което не успях да премина с задната гума. Сега чувам мотор някъде. Ще потренирам, ще видим какво ще стане. Явно съм изкривил спирачката при падането. Я да видя. Ще се съблека и ще видя за какво става въпрос.
потънах. Доста е мокричко. Опита и леко по леко започваш, по-точно аз започвам да се спускам. Да го изкачих, сега ще пробвам само направо. Ще го пробвам. Тук се отклоних леко. Така. Доста стръмничко е тук. Ще се опитаме оттам да слезна, защото мокро е и най-малкото поднасяне ще тръгна настрани. Най-вероятно няма да мога да го изправя, да го спаса. И пак ще има търкаляне, което не е много страшно, но за мотора, както видяхте от началото какво стана, от нищото. Засилих се по това върво, докато включа скорост, да леко тя да ме намали. Вече се плъзгах настрани. До някъде така настрани убих някаква скорост, но след това мотора като зацепи, ме обърна и смачка лошото за спирачката, което се заби в гарда и държеше постоянно спирачка. Аз я свалих. С два камъка се опитах да изправя и изправих отстрани, ама от тук. Айде. Пак. Добре, се спуснах. На няколко пъти ми тръгна наляво надясно, но за щастие овладях ситуацията. Неволно или волно, не знам, но не мога да го овладея. Тръгнам на втора, обаче на места доста газ му давам и той започва да скача от бабуните и губя контрол, което не е много окей. В смисъл такъв, че ми убива скоростта и най-малкото ще
Ще падна. Опитах се да му сложа втора и нагоре леко по леко, обаче не можах. този камък няма да мога да го кача този камък, защото дали ще ми избуксува, дали ще го обърне. Засилка трябва тук. Един път минат ли се камъните, тук как съм се обръщал с ЦРФ-а, направо е така и гардовете бяха ми замотали ръцете. Ще пробваме. Дали ме ще направя ли нещо ли? Удържа го. Ох, става. Скорост трябва. Тук е техника. Ще мина от другата страна на ръкичката и ще кара малко по коритото. Това сме го карали март месец, началото на годината. Тогава ще бях с 4 тактови. Ще видя докъде мога да стигна. А там ще се върна. Паднах си в ръката, но лошото е, че ударих средния пръст. Така на камък.